Тъй става дума за петата среща на Road Adventure Bikers Facebook групата в Пампорово и по-точно за оффроуд евента. Аз всъщност не бях се записал, беше подкаст, бях се записал за евента, но в последния момент бях излязъл да разгледам свлачището и се връщам. Те седат на стартова позиция и някакси просто трепна ръката и се пъхнах между тях. Глена дойде и ми връчи една декларация, подписах се и хоп, така на сила, без да искам, тръгнах с групата. И маршрутът е между Настан, не се води квартал на Девин и Пампорово. Тук се спуснахме така широка лъка, минаваме, влизаме от главния път към Тешел за Настан. Това е селото Настан. Тук има малък брифинг с падане на гуми и след малко започваме. Тук започва наистина вече оффроуд частта. Аз не бях много убеден, че изобщо ми е по силите. Още повече, че съм с Бистрон. Няколко кила е 230 кг с дерол бар и всякакви трюки. Но пък на старт видях, че има поне 3 мотора с шосейни гуми, от които бях 2 Вистрома хилядарки, са още по-тежки от моя. Так си казах, щом те са тръгнали, няма да е толкова страшно, но всъщност, както се вижда, доста рошев пътя. И това до някой ни беше за урок, че първи поглед нещата не били Вистромите. Защото тези хора направо си хвърчаха с първите, се едно карат някакви косарки 100 кг. Това са още се старта, почна да изоставаме и да се мъча. Тоест в началото се опитах да ги следвам, но просто усещах как си контролирам достатъчно добре мотора и просто няма смисъл да рискувам по-добре да ги карам да ме чакат, колкото да им причинявам някаква дискомфорт с нещо по-сериозно. Така, те карат, спират от време на време, изчакват. Последен караше Мартин Вачков, който ги караше метлата да събира останалите. И така. Защото е много интересен. Той тръгва от Настан и се качва горе на Бил, което продължава изток към Перелик. От едната страна е тази долина с широка лъка, от другата страна е мез, която води към Мина, не точно да се каже, по-скоро някакво дере, води към Муго. Терена не е чак толкова безобиден. Аз дори не съм, не знам, може би не бих тръгнал сам тук с този тежък Вистрон. Като се виждат тези големи Вистрони как поднасят за шосейните гуми. Имаше едно момче също с GS 800 ли беше, нещо такова, но и той беше с абсолютно платно гуми. И се справяше много добре. В началото тръгна скромно отзад, после видя, че не мога да издържа на темпото и си продължи с първо. Това момче пред мен е с CRF 300 Ali.
основните грешки, които пуснах, беше, че не си изключих тракшена още от самото начало. Се вижда как лампата мигва непрекъснато. Но, нали, кой да се сети. Че с ТНР-то караше като някаква просавка да се фърнеше на всякъде. Не беше лек, но цяло нямаше кой знае какви препятствия през повечето време. Реално на поне 3 места нещата бяха доста по-хубави. Вижда как мига лампата на тракшен. Аз не. На мен не ми е трудно, просто ми е бързо. Караш с темпото, което ти е Да, аз иначе ще се превчукам някъде, няма смисъл. Карай, спирай, почивай. Аз имам връзка с него, трябва да ще покажа, че спрем да по-дълго не. А то освен това има ли друго? Направо да обиколим. Ами не знам колко е стръмно това. Дай да отидем там. Има вариант нагоре, има вариант да се обиколи малко повече отстрани. Ако ви притеснява това стръмното, ще обиколим отдясно. За мен това ми изглежда окей първото, ама не знам нагоре какво е. Ама доколкото гледам, по-скоро тук е по-трудният участък, но там би трябвало да няма.
Не знам както кажете, аз съм окей. Хайде да. И тъй, ние хубаво тръгнахме по стръмния шорткът, който в началото наистина изглеждаше толкова страшно. Но много скоро започнаха коловози и стана стръмно наистина с коловози и накрая самото излизане имаше един по-така цветен участък, където някакви първи бяха закъсани. Кална се местиш сцени, беше Нищо не виждам назад. Тук е много гадно, бе. А? Тук е много гадно. Това не е гадно, това си е каране в гората просто. Добре. Явно горе има някаква патърдия, явно. Уа. Колегата там нещо на средата, тръгне да го дигне и брат иска да го пуснали той мотора. Го изправихме, той замина, ама този не може да тръгне сега. Заучено ли? Може да тръгнеш. Може да тръгнеш. Той е роса един... Бутен. Напълно вътре в коловоза е идеална физика. Да се преместиш напред, а тялото малко назад. Тялото назад, а тази напред. Не. Алексей, който всъщност официално е водач на групата. Браво! Дава инструкции. Дай на долу малко да го засилим. И това е другия виздрам. Коловоза ли да караме да стука? Да, коловоза. Тоест един от двата виздрами. Сядаш напред. Ледарки. Като в завоя мотокрос, даваш тялото назад. Виждат се гумите. Лоши са. Големи камъни, няма скорост. Няма скорост. Ако е такова, няма смисъл. Да, не бях. И е се пак с гладки гуми. И ето идва и моя. Се вижда доста стакша.
казва, че аз съм на Старшин. Майка му дейба. Сигурно трябва да си изключи тракшена. Не, тракшена някакъв път помага, Ама сега в момента аз му дам газ, то нищо не става. Нема ти газта. Ама има вариант, ако му подадеш много газ да ти избега зад. Аз ние нямаме гуми. Да, бе, видяхме. Видяхме. Ако има гума, никакъв проблем това. Да, и тук имаме малко инцидент с това момче, дето преди малко се правеше красиви странични претакования. Тук, колкото бяхме минало през една бупуна в дясно и малко се приземило в дървото. За щастие нямаше поражения сериозни, беше почукана слюда. Продължаваме. Тук в дясно, просто го отбележим, се виждаше мугла долу в долината. Това е безумно. Това не е за мене. Ще да минем от долния път. За обиколка сигурно. Да, това е доста брутално. Първо той трябва да излезе. Ти тук ще мога да го завъртиш. Аз ще го дам назад, то не е толкова далече. Ама те пред мен има още двама. Ами не знам, ще мога ли? Тук е широко, мога да го завъртиш. Това тук ще излезе. Да. Нали? Трябва предната да я държиш е толкова, не повече. Предната трябва да е направо на една гума тук да вървиш. Аймо! Пред някъде Перлик, първенец на Доби. Тук сме на около 1800 някъде. А това е точно разклона за Мугла, остана в дясно. Връщаме един по всичкия път
край Перелик и започваме с един заблатен участък. Вече сериозното препятствие. Имаше паднали дървета на пъти точно на един разклон. Като техниката е спускаш се по пътя надолу, за да можеш да се засилиш, после с много рязък обратен завой трябва да прескочиш едни там, колко са 3-4 метра почти отвестен склон. Аз тук да си призная, просто се оплаших накрая и с помощ това е дистрон. Аз тук така се шашкам, че просто гледам и не смея да си завърта ръката. И аз не се усещам си завърта ръката да го снимам. Стойка си имаш там да го паркираш. Другия ресторан. Стой! Прикарай това през ролта. Дай въжето. Стой! Аз нямам снимки на моето изкачване, но нали, сам не сам нещо е такова трябва да е било. GS. И той с... с шосейни гуми. Има едно изтръман участък. Оле, какво става там, бе? Какво? Там има ли проблем горе? Има ли проблем горе?